След като домакините в синьо се оказаха и единственият ни евроучастник, който не отложи в полза на домакините и добри предпоставки за Локомотив София да контратакува. Карлос Франса към Валентин Николов. Влиза навътре футболист с номер 10 и стреля по диагонала. Точен изстрел на сметката на гостите. Не случайно и самият наставник на Локомотив София Стойчо Стоев сподели, че иска да види подобрение най-вече в този аспект на играта. И точно от него бе най-недоволен в хода на домакинството. В крайна сметка Локомотив София се пропуква в 20-та минута. Автор на попадението за Левския Андриан Краев. Едно късо изпълнение на Гофудър. Джават Елджемили към абсолютно непокрития Уелтън. Андриан Краев е просто един от няколкото футболисти в синьо, които можеха да се разпишат в тази ситуация, защото и той, и Роналдо, и Кристиан Димитров бяха абсолютно непокрити. Недоумяващата физиономия на Даниел Ками само и единствено потвърждава. Застанал в предмостието пред двамата централни бранители Асен Митков. Тук известен хаос в отбраната на Левски, Карлос Франса. Подаване на фланга. Там откъдето в опита си да взаимодейства с свой съотборник. Никак добре не само за увереността и самочувствието, но и за качествата на един централен бранител. Постоянното връщане на топката към футболистите на Локомотив София, визирайки Алан Диас, Даниел Ками и Диме Димов, изпадат в подобни ситуации. Вместо да взаимодействат със свой съотборник в предни позиции, просто да връщат назад към Бубакар Гае. Джемили, 2 на 0 за сините. Джават Елджемили отново сред голмайсторите за тима на Левски. Уелтън се стопка на фланга. Страхотно движение от страна на Джават Елджемили, който с първото си докосване нагласи топката достатъчно удобно на левия си крак, за да може с втория допир до нея да не остави никакви шансове на Бубакар Гае. Ивайло Найденов и Алан Диас в купум. Красимир Милошев. Част от възможностите за Локомотив София да се върне в тази среща са подобни статични положения. Още един удар, който влиза в графата на точните. Начало на втората част. Елджемили. Добро двойно подаване между двамата. Топка върната назад към Асен Митков. Моментално изпратена в краката на Андриан Краев. Вече Петрис с нея. Роналдо. Поредно подаване на гол линията. Лошо първо докосване от страна на бранител на Локомотив София. 3 на 0 за Левски. Във втори пореден шампионатен двубой за сините, Джават Елджемили се разписва на два пъти, който постави топката на пътя на своя съперник. Миг по-късно отчасти поправи неточността си Алан Диас. В крайна сметка обаче отклонилата се от него топка се отби от Джават Елджемили и изненада неприятно Бубакар Гае. Вчера аплодисменти от трибуните на стадион Георги Аспарухов за Уелтън. Две асистенции, както ви споменах. Цунами към Фадига. Възможно за полузащитника да демонстрира своята техника. Много добро подаване към Вендерсон. Цунами. Топка върната към точката за изпълнение на Дуспа, откъдето Марин Петков гарнира своето участие номер 100 с екипа на сините и с четвърти гол във вратата на Локомотив София в днешната вечер. Асими Фадига поставен за миг в ситуация сам срещу двама. Моментално обаче с страхотното си движение Вендерсон Цунами измъкнал своя съотборник от това положение и дал му прекрасна възможност да отправи добро подаване, такова каквото бе на лице. Оттам насетне за всяка една противникова отбрана. Най-неприятното е от подобна зона, в която се намираше Вендерсон Цунами, топката да бъде върната назад към за предпоследното ново попълнение в синьо. Край на срещата и за Жереми Петрис.
Елджемили. Цунами. Двойно подаване между двамата, което обаче не сполучи. Добри действия там на появилия се преди малко Галин Минков. Алан Диас. Бубакар Гае. Отново оказва се последна опция за взаимодействие за централните защитници на Локомотив София и в крайна сметка вероятно в... Поглед към попадението Алан Диас, който дори ако щете малко несериозно с копване върна топката към Галин Минков. Тя се оказа в краката на Бубакар Гае. А нито един от неговите съотборници в последствие не я поиска. За да се стигне до там, че настоятелните. Първи гол за Роналдо в FBet Лига през тази кампания. Иначе второ попадение след гола на Роналдо в Скопие за 2-0 срещу Шкупи. Андриан Краев са активни и достатъчно агресивни действия в отбрана. Вече в наказателното поле капитан Левски. Подаване 6-0. Името и на Илян Стефанов ще попадне сред това на голмайсторите в днешната вечер. В София така и не съумява. Не само от гледна точка на резултата, а и от перспективата на представянето на Левски. Една отлична за сините вечер. Първо, преди да коментирам играта, най-много ми хареса атмосферата на стадиона, тъй като нашата публика подкрепя през цялото време, от първата до последната минута, нашите футболисти, за което безкрайно им благодаря. Създаде се наистина една много добра атмосфера. За играта ни, мисля, че още в самото начало видях, че нашия отбор започна така доста сериозно да пресира футболистите на Локомотив още при изнасяне на топката. Принудихме ги да играят с дълги подавания, където това нас настроява. Оттам останахме на полето на противника дълго време с разигравания къси и средни подавания. Започнахме да контролираме изцяло играта. И с това мога да поздравя нашите футболисти, защото именно това е нашата цел, да работим на полето на противника. Игра така се структурираме по полето, че всички наши атакуващи полузащитници имат възможност да навлизат от втора позиция и това е много неудобно, между другото, за противниковата защита, така че поздравяваме тях за това, че се умяха да реализират своите възможности. Ние сме амбицирани да се представим добре и с отбора на Шкупи. Естествено, ние победихме в първия матч. Имахме много трудности в този матч, тъй като там футболът беше съвсем различен в сравнение с днеска. Така че на нашия терен, пред нашата публика, се надявам да направим един добър матч и да покажем на македонците, че няма да провокираме, ще покажем едно добро възпитание и моите футболисти са готови да го направят. Моето въобще на футболния клуб, тъй като още веднъж ви казвам, ние имаме млади футболисти, които по-бързо се възстановяват. Това е предимството. И мисля, че не сме сбъркали за това, че не сме отложили матч. Но може, нали, в последствие да отложим някои от игрите, които предстоят.